пускам на клип да видите какво се вижда от едната страна връх Вихря. Мъглите са много под нас. Качват се нагоре, ама все още сме високо. Не си взехме достатъчно облекло, защото икономисваме. И дано побързаме преди да дойдат при нас, за да минем и кончето. Това зловеща картина, оттам се качвахме. Кажи ли, че снимайте се го. Слизането ще го заснемем по-късно, както и кончето. Айде, оправи де! Ето и мене да се покажа, защото съм много готин, но няма кой да му снима. Така. И така е. Голямото тегло продължава да ни чака.